Здравейте, вие гледате Zoom с мен Ванчела и играта ни е днес на гости. Той ще ни разкаже за новото си парче и видео към него. Здрасти, как си? О, мали съм от всякъде, благодаря. О, мали се казва и новото ти парче. Ще ми разкажеш и повече за него, как го създаде, как снимахте клипа, искам да знам всичко. Еми, ще ти кажа всичко. То какво да каже човек пред микрофон, трябва да си каже всичко. Ами, видеото е правено от Bash Motion. Създадено е в процес, който той тогава снимаше бая много видеа и в един момент просто му се обадих с готовата песен, която направихме заедно с Бате Пешо и Тото от Скандал и един друг човек, който има никнейм Hollywood Legend, много добър инструментал направи. Обадихме се на Баша, беше му лудно, когато си спомням, каза добре, окей, не знам кога ще го чува, окей, окей, пратих му парчето и точно след 5 минути вика, снимаме го, уникално е. На зазоряване си тръгваме от баровете, фаровете тоги, а тя прибира даровете, твърди нещата, контрол над играта, с четворка на главата и 20 тройка на краката. Аз се кефа на снимачната площадка. За мен е готино, защото тогава разменяме много енергия всичките, които сме там. Едновременно с това си лафиме, събираме се хора, които сме си заедно. Диджей Джордж също участва в видеото заедно с балета и през цялото време беше забавно, защото си говорим за участия, които са минали, за случки. Знаеш как е с повечето музиканти и с този тип хора. Какво те вдъхнови за това парче и защо е в малко по-различен стил от това, което сме свикнали да виждаме от теб? Първо, че визията ми вътре, както виждате, бръда на игра. Има бръда и е така силно подчертана, вижда се. Тялото съм го фитнал, направил съм една така добра форма, благодарение на Лазар Ангелов, благодаря за което и на него, и на Георги Георгиев. Вътре съм също с, как да кажа, някакви странни такива чупки, които се опитаха да ми покажат, нали, как да потанцувам, но не успях да танцувам. Хореография. Ами, какво да направя? Малко съм спънат пингвин и не мога да се движа много добре. Имам двигателна култура, но не мога да танцувам. И не знам, смисъл, интересното в видеото е това. Виждате, че има и тези, които са огледали, видях, че има една много интересна визия в него. Това, което с Баш си говорихме, че искаме да го подчертаваме това нещо. Текста също се съчетава много добре. Не знам какво още да кажа. Аз се кефа как стана абсолютно всичко. Вада песни, в които хората могат да се припознат. Последните ми няколко проекта бяха много социално настроени и като че ли хората не искат да гледат такива неща. Те желат да гледат нещо, което е клубно, нещо с което да се забавляват повече, защото същите тези хора, примерно преди 5 минути могат да казали, ей, толкова е тежък живота, толкова е гаден, и когато ти кажеш, нали, окей, нали, чуйте това нещо. Абе, ти си много негативен, защо за такива неща говориш? Дай нещо да се клата там две жени, дай да има нещо такова. В смисъл, нали, не мога да ги разбереш хората, но щом искате това, ще ви го дам. Искате клубни хитове, мога да го правя. Искате клубна музика, мога да го правя. Още неща ще излезат от мен. О, мали! О, мали! Здравейте, аз съм играта, гледайте новото ми видео. О, мали! Само по The Voice TV!